загуба за Левски. Защо така се получи 3 на 0 и то доста сериозно? Вие знаете защо е много добре, всички видяха, които бяха на стадиона. Каквото и се говориме, това е истината. Спестяват се много неща, особено на този стадион. Неприятно ми е да ги говоря тия неща и не бих искал да се оправдавам с тях, но днес това беше факт. Съдията от далечната страна, страничния, не главни, беше главно действащо лице. Въпреки това поздравявам опонента за победата. Мисля си, че тези грешки са умислени. Не ми се иска да го вярвам, но поредица от грешки, особено тук. Все пак не искам да вярвам, но не знам, не съм аз човек, който трябва да ги говори тия работи, защото някой ще каже, че се оправдавам, но не се оправдавам. При 0 на 1 матч теж да е съвсем различен. Дори засадата не е спорна. Ако беше спорна, можеше да се приеме. Но тя не е спорна. При 0 на 1 по друг начин ще да е матча. Ти отиде към рефера, какво ти каза той при това положение? Нищо, той просто нямаше какво да ми каже. Може би не е видял, но все пак това му е работата. Това ли ви попречи след това човек повече да не може да мотивирате достатъчно, не да мотивирате, по-скоро да напрете така, че да отбележите да. Еми пропуснахме няколко шанса, знаете, че наистина това ни е слабост да реализираме положение. Пропуснахме някои шанса, отбор на Литекс ни така ни излага на контратака. Това е трудно се говори след такъв матч. Ще успеете ли се вдигнете сега? Предстои отново матч след като вече за първенство. Ами остана ни последен матч. Трябва да успеем, трябва да преглътнем всичко, което се случи днес. И може би да се мотивираме доста повече, за да може да победим в последния двубой пред наша публика. Виждаш ли начин как Левски най-после да отбележи гол и да успее да изложи Литекс? Еми, от една страна е хубаво, че създаваме положение, но пък не липсва така човек, който да ги завършва. Въпреки това ще се борим и ще играем с това, което разполагаме и се надявам да имаме и малко късмет, за да може да отбележим в домакинския матч гол повече от противника и да спечелим поне този двубой. Стрихил Попов заяви, че в България има два отбора. В момента Лудогорец и Литекс на практика отписа Левски за титлата. Няма проблеми, ще видим. Те не знам на кое место са, не следа класирането, но ще видим в края на първенството кой къде ще се намира. Но ако ми свират по този начин, явно той знае нещо повече от нас и може така да предвижда какво ще се случи за бъдеще.